Гласуваш ли? Не, никога не съм гласувал. Просто не искам да вземам позиция за нищо. Този клип беше неизбежен. Толкова много неща искам да кажа по темата и толкова много неща ще премълча. Едно е сигурно обаче, все сме сърдити, че ни управляват дебили. А тъжната истина е това, щом ние излъчваме тези хора да ни представляват, значи толкова си можем. Щом адекватните са пасивни, си заслужаваме съдбата. Преди да съм започнал, приятели, за да сте винаги в час и в крак с моите битовизми и борби, може да ме последвате в Instagram. Така ще пренесем изпростяването с класа на нови континенти. И преди да коментирам и реагирам на новите кандидати за власт, само както аз си знам, искам да ви сравня негласуването с мълчанието. И да ви припомня едно стихотворение на Мартин Нимьолер, който е бил немски пастор и един от най-големите противници на нацизма. Стихотворението «Когато те дойдоха» е преведено на десетки езици. Когато нацистите дойдоха за комунистите, аз мълчах. Не бях комунист. Когато дойдоха за социал-демократите, аз мълчах. Не бях социал-демократ. Когато дойдоха за тези от профсъюзите, аз мълчах. Аз не бях от профсъюз. Когато дойдоха за евреите, аз мълчах. Не бях евреин. Когато дойдоха за мен, вече нямаше кой да говори. Та така, пичове, на 4 април гласувайте. Ей така, ако трябва на пук. Преди да е дошло времето да няма кой да говори за вас. А сега, представя ви една класация с помощта на Теодор Михайлов за най-нелепите кандидати за власт. Майко! Абсурдни кандидатури, брато! Остават две седмици, а на мен повечето неща ми приличат на някакъв фрик-шоу кастинг за хора със специални потребности. И ако мислите, че от такива клипове смисъл имат, цъкнете един сабскрайб на канала Чефо плюс обязателно една камбанка, която да ви известява винаги, когато кача нов клип. Защото ако си цъкнал само сабскрайб, въобще не е гаранция, че YouTube ще ти препоръча мой клип. Затова камбанка! Мерси. Откривам класацията с едно момче от народа. Един аутсайдер, който само с честен труд и постоянство е постигнал всичко. Моят фаворит по варненска линия Веско Марешки. Скорошно негово интервю по BTV. Както и виждате, ние живеем скромно. Скромно? Абсолютно, да. Може да влезете. Дайте ми пример, колко скромен е вашия живот. Ами, примерно, сина ми в момента продължава да износва мои стари дрехи, когато аз бях малко по-слабичък, нали? Та той поизрасна. Стига така, да е, не е вярно. Не си рохно ви говоря. Кой ще им даде пари? Така ли, скромно казваш? 5 август 2010 година Марешки подкара най-бързата кола в света. На фона на едно Бентли, Ауди и два Мерцедеса, той с радост показва последната си придобивка за $500 000. Той автомобил е един от най-бързите в света. С различни подобрения, други по-леки джанти, нещо друго, нали, дига над 430 и 40. Мецената в завода е около $700 000, вече в зависимост от екстрите може да расте и така нататък, и митото и ДДС-то са около 300-400 000. И тук ще изтрия една сълза просто. 1 февруари 2013 година скромността отново красивеско. Марешки купил бившия правителствен самолет. Много приятно, много скромно момче. Марешки подкара Майбах за $500 000. Както и виждате, ние живеем скромно. Но разбира се, аз съм един недостоен присмехулник и просто вадя нещата от контекста и се подигравам на един роден филантроп. Отивам да си купя бензин за левче като един убеден демократ, който не може да се заблуди лесно. Богатството и заможността не са пороци, приятели. Порок е да даваш възможност на такива хипокрити да се докопат до властта, да правят далавери и да ти хвърлят кокали долу и ти да се кефиш като някакъв роб. Не го прави. Гласувай. Номер 30. Пряка демокрация, Димитър Самов. Господинът демонстрира един много изтънчен вкус с 4 ланеца и 7 кръста на тях. Връщаме директно в 90-те. Бягам и страня от показността. Вярата е вътре в теб, не в килограми накити. Ама аз не го разбирам, аз не съм кандидат. Експерти за генерална промяна на Варна. Боже опази! В момента, ако трябва да визуализирам сърдита лелка в НАП точно преди обедната, точно това си представям, разбираш ли? Но да кажем отново, че се присмивам без причина, в крайна сметка са важни идеите, а не това как изглеждаш. БНО – Българско национално обединение. Или мандатоносителя на едно
Много приятно момче от Дубай. Един от лидерите на партията е прокси сървъра на господин Череп, Георги Георгиев Готи. С това ли искате да залъжите нашия народ? Потърсих в Google името му, за да намеря нещо, с което да го опетня, но не намерих нищо. Просто не можеш го пипна. Освен, че е сериозна кандидатура, той прави една изключително качествена, съдържателна и така отпускаща музика. Аз имам бира, аз имам скембе. Бира, но скембе. Аз имам ракия, аз имам мезе. Ракия, но мезе. Той е бил гласен за вицепремиер. Не само аз не съм се кандидатирал за депутат в тая държава, честно. Любопитна добавена стойност. Аз обаче избирам сърдитата нападжийка за моя преференция, Готи да се постарае повечко с турбохитачката следващия път. Излез на четвърти и гласува и напукна черепа, напукна бирата и шкембето, напукна всички. Айде ведро нататък! Политическа партия Възраждане на Отечеството, България е по-силна заедно с Русия. Това е най-демократичната партия! Не съм много сигурен. Ако България беше по-силна заедно с Русия, защо тогава Цвета на нацията продължава да заминава да учи в Лондон, Париж, Франкфурт и Берлин, а не предпочете по-прогресивните Красноярск, Омск и Новосибирск? Русия е дала вдъхновяващи личности на света и аз съм огромен почитател на богове като Чехов и Достоевски. Русия обаче налива пари в никому не нужни сателити, чието връх в кариерата би било те да станат шпиони или просто да имат колаж с Путин. Моето искрено мнение е, че хора с такива послания или са преживели сериозна лоботомия, или са спонсорирани с рубли, или и двете. Говорят Москва. Продължаваме ведро напред. Продължаваме напред. Легендарен плакат на Коцето Калки и Общество за нова България, който на мен поне ми прилича да е направен на пейнт, а Коцето да е употребил солидно количество халюциногени специално за снимката. Тъй като съм имал интервю с него и за мен е безумно талантлив тип, единствената ми критика е към дизайнера на плаката. Той маняк си е оставил ръцете. Продължаваме ведро нататък с управляващата партия, която се справи безапелационно с коронавируса, с последователни мерки на отваряне, затваряне, отваряне, затваряне, отваряне, затваряне, отваряне, затваряне, отваряне, затваряне, отваряне, затваряне на абсолютно всичко, което може да се отвори и затвори в държавата. Теодора Ангелова от ГЕРБ, която за мен е една изключително талантлива Цецка Цачева лонаби. Виждам, че е решила да сложи розетата от плиска, което я прави изключително сериозна кандидатура за гласа ми. Цецка Цачева обаче е една и никой не може да я измести. Ние младите си търсим точно такива. Абе, визионери като нея. Дани Кирилов, кандидат за народен представител в 23-ти МИР София. Ей, умен, из власт, из възможности и го слушам. Абе, сладър. Абе, и ти ли бе? Дани Кирилов остава в историята на България редом до личности като Стефан Стамбулов и Петко Каравелов с това, че написа полупиянски статус във Фейсбук, след което премиерът му се скара да не пише полупиянски статуси във Фейсбук. И ви забранявам да пишете Дани Кирилов във Фейсбук. Забранявам. Цвета Караянчева, 9-ти МИР Кърджали, също безумно способен човек. Тя остава в аналите на българската история с това, че преди няколко месеца подари използвани килими трета употреба на театъра в Кърджали. Убеден съм, че тези уникални килими ще създадат допълнителен уют и неповторима атмосфера в нашия театър. Нещо повече, според него килимите са изключително ценни. Те са с историческа стойност, в крайна сметка правени са по уникалната технология. 70-те години. Ама и такива машкари искам в българския театър, бе. А как после изкуството в България да е на почет, докато има хора, които пляскат и се кефят на това, че са им подарили трета ръка килими? Като се радвате на кокали и на огриски, които са ви хвърлили като на псета под масата, никога няма да едете пържоли. Боли, не боли, това е истината. Отплеснах се. Интересна локация за агитация на тези избори избира същата партия. Това е, така според мен, местния комунистически клуб. А, какво е това? Виждаме бодрата ПКП в десния ъгъл, а в левия ъгъл виждаме бюст на Георги Димитров, знаме на СССР. Вие сте за мен, другар! Ама спокойно, де ГЕРБ ни пазят от комунистите, нали знаете? Те са различни. Там няма агенти, всичките са хора на новото време. Пука ми какви са обстоятелствата и че е мястото. Ти ако си
трезвен и мислещ европеец, в момента, в който видиш подобни символи, ти просто няма да влезеш в помещението. Ама посмъртно няма. Ама пък 15 гласа са си 15 гласа, нали? Аз намирам за несправедливо и за неловко моят глас да тежи толкова, колкото на човек, който ходи, така моля да ме извините, на сбирки на ПКП под знамената на Съветския съюз. Това обаче е демокрацията и пред закона всички сме равни. Уш, излез на четвърти и гласувай. Ей така, напукна комунистите, напукна килимите, напукна всички. И човек, казвам ви откровено, аз не продавам наркотици, не точа еврофондове, не правя схеми, начина да се издържам е чрез позициониране в моето видеосъдържание. В случая спонсор на клипа са добавките Single Cell, протеини от най-високо качество. И няма никакво значение, че фитнесите не работят. Не отпускай режима и не се изкушавай да спреш да тренираш. Лятното тяло се прави на пролет, а протеина Single Cell ще бъде твоя незаменим помощник в това. Български ултравкусен и изцяло естествен протеин с 7 различни вкуса и специален промокод ЧЕФО за 10% намаление. Аз съм редовен с вкусът какао, изключително много ободрява, има наистина наситен вкус на какао. Никакви изкуствени подсладители, само и единствено стевия. А и впрочем, ако искате да се позиционира ваш продукт или услуга при мен и моите платформи, пишете моля ви на chefaroma@gmail.com. Това е начинът аз да съществувам тук. И нека да не забравяме, народ, който се нерви на позициониране в YouTube, но остава апатичен и безличен към злоупотреби за милиарди, не може да бъде унищожен. Продължаваме супер ведро напред. Обръщам внимание на позитивната, широко скроена и изключително family friendly кампания на Български национален съюз. Толерантният YouTube канал Кобратова младеж с завидните 117 последователи дава изключително труден избор за мен, аз като искам да избера коя да бъде моята преференция за вота. Единия кой на страни, другия ми стача надолу. Манол е първи. Аз съм Манол и идем от Видин. Сега там е като Бангладеш. Всичко е леш. Ако не изберете правилно сега, скоро от цяла България ще е така. Затова аз избирам Български национален съюз и ще гласувам с номер 3. Ние идем, за да не дойдете. Български национален съюз. Много ми харесва обаче, че Манол е, как да кажа, той е артистична душа. Той говори в рими, в диалект, което аз мисля, че ще го направи един незаменим рап продукт. Бангладеш, Бангладеш, всичко е леш. Бангладеш, Бангладеш, всичко е леш. Сега те е така. Сега всичко е леш. Бангладеш. Това са истински хора. Тези хора са около нас, в метрото, в парка. Те гласуват и техният глас е равен на твоя. Пуста му демокрация, излез на четвърти и гласувай, напукна имбецилите. Ние идем, за да не дойдат те. Кои са те, не става много ясно. Може би бангладешци ще дойдат във Видин, ако не гласувам за Манол. Не мога точно да определя субстанцията, употребена преди подобно съждение. Колебая се между диазепам с изтекал срок на годност или разредена течност за чистачки. Не съм много убеден кое от двете е. Ама хайде бе, не може това да е единствения кандидат на БНС. Убеден съм, че трябва да има някой по-трезвен и по-адекватен. Ние идем, за да поемем управлението на България. Да спрем грабежа и отказваме да се подчиняваме на брюкселската диктатура. Ето, мили мои, какво става, когато четете моята борба на Хитлер, изперете две шишенца спирт и на бекграунда сте си пуснали песнички на Роси Кирилова. Защото той нищо друго не може. Чиято единствена цел е да превърне българина в роб на международният финансов капитал. Ние отхвърляме глобализма. Според мен си отхвърлил майченото мляко като малък и директно си минал на лъкочистител. И заставаме твърдо в полето на българският национализъм. Ние ще се борим за благоденствие и равнопоставеност сред останалите народи в Европа и света. Клас, стани, клас, мирно! Здравейте, ученици! Добър ден, госпожо Иванова! 132 лайка, 798 дислайка. Нехаресвания само от граждани на Бангладеш. Гледаме обаче ведро напред, както каза Йонка под клипа, в
младите е надеждата. Много ти разбира на тебе тиквата. За десерт ръсваме една финна щипка ксенофобство, расизъм и език на омразата от човек с съмнителни така умения в обличането. Аз съм българин и искам България да се управлява от българи. Чужденците са наши гости. И остават такива независимо кога са дошли. Много, много слънчево и позитивно, момче. Имам съмнение обаче, че вратовръзко папионката или изпружената стойка на консиерж в 5-звезден хотел ще даде гласове отгоре. Мултикултурната демокрация е отрова и гибел. Ти колко си във филма, човече? Безспорно една от най-обсъжданите кандидатури е тази на господин Марсел Величков в листата на Движението за права и свободи. Или иначе казано ДПС. Можем да говорим защо е добре да сте ДПС. Марсо стана ДПС. И Бобката ще стане ДПС. Вие скоро ще бъдете ДПС. И Павел Колев и Ицака ще бъдат ДПС. Ако искате държавата да е добре, значи ще бъдете ДПС. И Чарли Танев, и той ще бъде ДПС един ден. Всички ще бъдем ДПС. Много се надявам аз да съм изключително заблуден от публичния образ на господин Величков, който в кариерата си на музикален изпълнител е забелязан да казва около 4625 пъти думата к***ви, 3720 пъти думата бело и около 427 пъти думата мърши. Този речник създава в публиката известни съмнения относно годността на господин Величков при влизането му в политиката. Факт е обаче, че младата аудитория на изпълнителя предимно съставена от 10-14 годишни будни и четящи деца, определено също вижда противоречие в това. По този повод господин Величков излезе със специално обращение, за да потули всички съмнения. Здравейте, аз съм Марсел Величков, познат на аудиторията като Марсо Мърда Бойс. Откакто стана ясно, че имам амбиция да вляза в политиката, се изписаха куп глупости по моя адрес. Никога не съм продавал наркотици и съм твърдо против тях. Не употребявам, не пуша, не пия. Водя здравословен начин на живота. Истински творец на своята съдба. Така, запомняме важните неща. Не пуши, не пие и не употребява наркотици. Връщаме малко лентата назад, преди тази силна заявка, за да видим какви са му били публичните изяви до тук. Текст от лириката на уважаемия артист. Тия кучки друсат повече от БДЖ. Лапат повече от ДПС. Партията даваща път на младите. Аз допускам, че тук господин Величков е визирал, че ДПС прилапват успешните и прогресивни млади хора изпод носа на другите партии. И аз тук наистина противоречие не намирам. Клип Мърда Бойс Парти в YouTube. Има и песни, игри, и танци и всичко. Ефтина водка, красиви жени. И тук съм далеч от мисълта, че господин Величков пие нещо спиртно. За мен това е вода с резенчета протокал вътре за прочистване на чревната флора. Ми аз не виждам проблем, това и без това си е депутатско поведение, до тук нищо не е редно. Завършваме с откровен разговор на господин Величков с моя приятел Кумбата. Значи, цялата история е, че се разбирам с една курва. Това се случва примерно 30-40, бук тя си пее, аз си пия бирата, бате. Той тук отново не визира употребата на алкохол. Бирата му е безалкохолна. И тя ви вика, ще ми дадеш пари за такси, какво си е, що си чулко, не мога да си намеря портмонето. Викам, давай, няма проблеми, викам сега, нали, още ще те върна, ама се напих. Не пия. Не, той тук под напиване има предвид прекалено голяма хидратация, от което фактически стомаха му е подут. Значи хиляда номера. Сконфузени от противоречието между казано преди кампания и казано по време на кампания, не останаха само фенбазата 18- на уважаемия господин, но и малко по-възрастни хора като рапъра Големия. Това видео е до всички почитатели на Марси. Чувствате ли се обидени? Това малкият се отрече от всичко, за което пееше. Накрая чак влезна в листите на ДПС. То от ДПС, бе. Долнополна партия. Всичко друго, освен български интереси. Като си бандит, бъди бандит, бе. Къде си тръгнал с ДПС? Тук Големия предизвиква господин Величков на двобой, господин Величков приема и срещата се състои на 22 март, 14 часа и така тя завършва с идване на полиция. Какъв мал шанс! Нямам информация какво е състоянието на кандидат-депутата към момента на заснемането на този клип. Като дете аз пропуснах да ходя на бойни спортове и заложих на преходни, отживели и така и старомодни неща, като рецитал конкурси
за изпълнение на Ботева и Яворова литература. Женчо. Аз не мога да предизвикам господин Величков на дънене, осъзнавайки безплодността на акта, но с удоволствие би го предизвикал на един простичък дебат. Дебат на живо тук в YouTube със специално включване на зрители на гореща линия по телефона. Какво би казал той за неговата визия за по-добро утре? Кои моменти в историята на ДПС го вдъхновяват? Можем да говорим защо е добре да сте ДПС. Защо избра точно тази партия? Какво мисли за възродителния процес и присъствието на агенти на държавна сигурност в партията му? Мечтае ли един ден да бъде филантроп, радетел на българщината и един self-made мъж като господин Пеевски? Какво мисли за членуването на ДПС в Алианса на демократите и либералите в Европа? Русия или НАТО? Евро или лев? Ляв или десен? Либерал или консерватор? Плосък данък? Да или не? Одобрява ли вече продължаващата 30 години незаконна агитация на турски език на партията му? Ерел Бизимичен Майсайе Gözel yönümlü bir aydır. Mayıs ayında bizim adnat yönetmenimiz var ama bu yıl 30 yıllık yıl dönümümüz var. Подкрепи ли прииждането на автобуси от Турция на всички изминали избори? Има ли обяснение защо тези хора, които идват, не знаят защо идват? Малко след 8 сутринта поредният турски автобус акостира на автогарата в Кърджали. Идва от Ада пазар, но не от редовните линии. Пътниците разказват, че транспортът е организиран. Твърдят, че не са платили билет, а пътуването било по списък. И въпреки стройната организация, пасажерите от Ада пазар не са сигурни за какво ще гласуват. За какво ще гласувате? За какво не знаем. Не знаете за какво ще гласувате? Е как така? Ще научим, нали, за това дойдахме. Е, не ли малко абсурдно? Трябва да знаете, що ми ще упражните правото си на глас, би трябвало да знаете за какво. Не знаем, нищо не ми казвате. И би ли се обидил на квалификацията еничър? Убеден съм, че може да стане изключително градивен и полезен разговор, независимо от това, че аз съм един недостоен и незапознат противник. Все си мисля, че на един кандидат-депутат му приляга повече да ходи на дебати, а не толкова да си прави ек-ек по улиците. Така че не виждам причина господин Величков да откаже. Ние ви очакваме, уважаеми. Хаштаг Марсо, кажи си. И сега, след като поанализирахме, ако позволите, бих искал да изкажа няколко наблюдения относно населението на България и YouTube аудиторията. Напоследък много преосмислих работата си в интернет и си замислих каква е идеята по принцип на платформата, освен забавление. Почудих се какъв е смисълът да казваш това, което мислиш. И да съм искрен с вас, май няма много смисъл да си искрен. Пред очите ни в интернет популярност придобиват изключително празни присъствия, а когато започвах, моята концепция като цяло за YouTube беше различна. Бих казал, че напоследък чувствам все по-голямо разминаване и имам усещането, че в YouTube е малко като в политиката. Колкото повече си мълчиш, колкото повече кимаш, толкова по-добре за теб. Има ли смисъл да даваш смисъл? Има ли смисъл да се биеш с вятърни мелници? Защо ли? Защото според мен ние нямаме елементарна хигиена. За това, че фалшиви герои влизат в политиката, вина имаме само и единствено ние. Ние им го позволяваме. Пасивността на можещите е виновна. Докато стоим с кръстени ръце и осъдителни погледи, това ще продължава да бъде новото нормално. Докато консумираме лайна, ще ни сервират още лайна. Ние не четем между редовете. Показността я разпознаваме като уникален уред за отстояване на позиция. Напротив обаче, тя издава само и единствено дефицити. А ние все така не четем между редовете. Ние имаме нулево критическо мислене. Приемаме всичко, съгласни сме с всичко, не ни се занимава да кажем не. И не, критичното мислене не е хейт. При първото се изисква ум, при второто се изисква липса на ум. Помним всичко по 3 дни, защото точно толкова искаме да помним. До там не стигат потребностите. Това прави живота ни определено по-добър краткосрочно, но дългосрочно продължаваме да затъваме в тъмното. Фиксираме се в съвършено маловажни и преходни неща. Пука ни извънредно много, че българската претендентка за Оскар ни представя по един начин и бързаме да я осмеем. Че мис България не била красива, защо тези хубавици във Фейсбук всички ги подминават, никой не знае. Коя елитна проститутка с кой крупен инвеститор или мошенник ходи в момента? Търсим и дебнем само някой да обърка нещо, за да го поправим и да го изравним с земята. А когато стане дума за истински важните неща,
сме насрани мишки и излизаме по 5 души на площада, защото, нали знаеш, няма смисъл. Именно заради тези черти, които изброих, аз за първи път в живота ми ще гласувам не защото вярвам в нещо, а само и единствено на пук. На пук на всичко, което не харесвам и не отблъсква. И тук, в YouTube и в парламента. И съм убеден, че и ти си като мен. Не случайно изгледа клипа до края. Затова е 1-4 април и гласувай. На пук на тях, на пук на мен, на пук на себе си. За да може един ден всичко да стане нормално. Ей така. На пук. Хаштаг гласувам на пук. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд. Знаете. Ай чао. Уй-ла-ла-ла, защо така? Не съм расист. Защо така? Уй-ла-ла-ла-ла, о, не! Аз съм артист.